Благодат и на вечното спасение. Сам Господи, изпрати Твоя Свети Дух с небесни благословение на тези вещи и ги съоръжи и ги освети със силата на небесната защита, за да помагат на уния и за да ги използват правилно на уния, които ще ги употребяват, и да им бъде за телесно здраве, душевно спасение и благополучие, използвай чрез Господа нашего Исуса Христа, сега винаги и во веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови и всех светих, спаси и помилуй нас. Скъпи уважаеми присъстващи братя и сестри християни, много дълго мислех върху изявата, върху днескашния събор и ще се позова в моята кратка реч на големия български класик Йордан Йовков, написал разказа Пожицата, там как това семейство, търсейки бялата лястовица, минава от градове и села. Подобно на това семейство, всеки един от нас търси в себе си бялата лястовица. Всеки един от нас, днеска го наричат хоби, а по-рано са го наричали призвание на душата, е търсил, търси и ще продължава да търси бялата лястовица.